Здравейте, днес искам да поговорим за една книга, която ми направи изключително силно впечатление. Книгата на Денис Джоружмон «Любовта и западният свят». Предварително искам да кажа, че написах статия, която е силно вдъхновена от анализа на Александър Дугин на тази, която той прави на тази книга, като Александър Дугин наскоро беше представен на българските читатели чрез превода на книгата «Четвърта политическа теория». Тематиката на любовта в различните култури се разбира съвършено различно. Няма нищо универсално. Даже любовта не е универсална. При човешките цивилизации сходни понятия се разбират по различен начин, в зависимост от това в коя точка на света се намираме. Като в книгата на Денис Джоружмон «Любовта и западния свят» любовта се разглежда като изключително наследство на западната култура и това, което се подразбира от песни за любовта, филми за любовта и книги за любовта, е част особена културно-идеологическо виждане за света, което поставя любовта в центъра на вниманието. И Дени Джоружмон утвърждава, че Запад е страстната любов е ос, която при други култури отсъства. Ако вземем, например, трудовете на Платон, където се разглежда еротичната, страстната част от любовта, като нещо отвличащо от истинската и същност. Според гръцкият философ, в основата на речния от него космически ерос стои стремежа към висшето начало на човека. Християнското агапе е уважение към ближния, един вид преклонение пред по-възрастните към по-старшите, като на нея можем да противопоставим френската дума амур. Тя е нещо съвсем различно. Ружмон пише, че съвършената любов няма остова история. Любовта трябва да е нещастна и да бъде задължително трагична, като тя преминава в смърт, страдание и не може да бъде институционализирана. Любовта, върху която стои западната цивилизация, според него е винаги адюлтер, една вечна трансгресия, преодоляване на нормативното. В разглежданата от Денис Джоружмон история за Тристан и Изолда е обърнато специално внимание на частта, в която двамата влюбени се събират едва след смъртта, чрез дърветата, които израстват за техните гробове. Според него този тип любов определя западната култура. Руският философ Александър Дугин прави едно изказване по телевизията, което вдъхновява и тази статия, която аз написах и в момента представям. Той казва, че любовта в този им вид просто е изчезнала. Но в момента се опитва, нали, след практиката на любов към себе си, която описва Фуко в своите трудове върху сексуалността, в любовта се проявява нещо повече от човешкото.
една сила, която е много по-голяма от самия човек и чрез нея той среща нещо, което определя неговата съдба. Но именно този тип любов за Запада е изгубен. В момента се опитва да се съвмести с новите идеи, които калкулират количествата микронаслаждения, които изпитва човешката клетка, водена от описването от един друг френски философ Жил Делиос, поробваща мъчение на наслажденията, или да вземем сексуалността на Фуко, която съчетана с сегашните трендове отразява една реалност, в която към всяка една част от човешкото тяло е прикрепен етикет стена. Примерно да ме хванеш за палец струва 5 долара, да ми подариш ръката е 15 долара. Може да стигнем и други по-неприлични подробности. Това вече определено не е любов. Любовта се разпадна така както се разпадна логоса. Така както рухнаха западните ценности на фрагменти, които се въргалят в мръсотията. Рухна зданието на любовта, като от него са останали само огледални фрагменти, които са толкова малки, че стремейки се да отразят цялото, сами се превръщат в гротеска. Франсис Фукуяма, взаимствайки един термин от марксизма, именно концепцията за края на историята, всъщност можем сега да говорим за края на любовта. Но не просто край на аферата, а за като край на любовта, като явление, формирало западната култура. Аз не казвам, че западната версия на любовта е добра или лоша, но ние всички сме възпитани в нея и се родихме в свят, в който любовта все още я имаше, но ще умрем в свят, където любовта вече няма да съществува. Тя се тръгва от нас пред очите ни и се разтваря във въздуха. Ще я заместят с сексуалност, контракти, наслаждение, машина на желанията, присаждане на органи, трансгресивни фетиши, ботокс, латекс и така нататък. Според самия Дю Ружмон, любовта е форма на религия. В момента ние сме свидетели на края на тази любов, която е направлявала, вдъхновявала и структурирала западноевропейската култура. Заедно с нея Запад губи своя образ, който през нас започва да се размива, разпада, разсева се на фрагменти на капки и се контаминира. Т.е. бива пронизван от други незападни, но също хаотични течения. А Западът губи образа си и губейки себе си, губи и любовта.